сега нататък, както и вие споменахте, а и друго да отвориме като скоба, през тези години демократични, знаете колко жилища и колко офиси бяха променени статута им по криминален начин в центъра на града. Там става дума за жилище от 20-30 години на миналия век. Целостта на сградата, укрепване. Така че, Господ да пази София на днешния хубав празник, да няма сериозни земетресения и някакви други катаклизми, защото това ще е пагубно за града. Дано да е така и дано да се решат част от големите проблеми, но трябва от сега да се мисли. Работиме в тази насока от групата на БСП. Проблемите са много. За момента няма индикации за стартиране на решаването, но ние ще предизвикаме така съответно с нашите действия, как сме го правили. Много ви благодаря, господин Велчев. Още веднъж на вас и на всички общински съвет. Благодаря и честит празник. И дано да работите за, така, за бъдещето на София.